Как се прави копия на Мона Лиза и къде е границата между фалшификатора и кописта? Кристина Владимирова ни среща с художник, чиято професия е да прави имитации на известни картини. Мона Лиза, слънчогледи, четящо момиче. Това са едни от най-известните картини в света. Авторът на тези платна обаче не е нито Леонардо да Винчи, нито Винсент Ван Гог или Ренуар, а Владимир Рогожаров. За да се получи съвършеното копие към всяка картина, художникът подхожда различно. Тук не се търси една 100% точност до милиметъра. По-скоро се търси прилика с движението и динамиката. Докато се рисува, просто се рисува с динамиката на самия автор. Примерно при Ван Гог доста по-хаотично се работи. Дори с малко невротизъм. В смисъл, няма как да направиш Ван Гог, ако го изписваш както, пример, изписваше Леонардо да Винчи. Просто няма да стане. За да е по-убедителен, в продължение на години Владимир изучава и анатомия. Признава, че един от най-трудните детайли за копиране е усмивката на Джокондата. Тя е дотолкова се усмихва, колкото едва да се забележи. Тя не е нито пресилена, нито много слаба. А каква е тайната и разгадали? Тайната надали има някой човек, който да разгадае. Тайната само Леонардо си е знал. Копистът неведнъж отказва предложения да прави фалшификати на известни автори. Разликата е в това, че фалшификаторите не правят копия, а картини, които представят за неизвестни творби на някои от гениалните художници. За BTV новините, Кристина Владимирова.